Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате, разбира се, още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов канал, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00 съм на живо в Facebook страницата ми, където ще започнем с сесия в GTA 5 онлайн, на която може да дойдете и вие да играете. Единственото условие е да сте влязли в моето активно крю, което за момента е ново, тъй като старото беше пълно и вече има около 5-6 пълни, затова направих ново, за да може в момента активните играчи да влязат в него и да играят с нас. И още нещичко, по-късно влизаме в ролплея, като първо ще патрулирам. А още по-накъсен етап, знаете, че имам боксова гала вечер и героят ми Ал Капоне ще отиде да се боксира. Колко добър боксьор е, нямам идея, предстои да видим, така че не забравяйте да дойдете на стрима, линк долу в описанието към Facebook страницата ми, дори да нямате профил, може да гледате. А сега, приятно гледане! Кюб, с лимузини? Ей, с лимузини ли, бе? Ле-ле! Айде! Не. Почва се! Айде, бийте, как изпадна в последния момент? Неделя срещу понеделя. Аз съм на ръбче, обаче и това не ми харесва. Турбо! Турбо! Абе, Тора, къде? На обратно ли сме? Добре. Чакай. Окей, разбрах. Не. Кога се изхвърляме? Сега върху тебе. Добре, готово. Как ви се клична? Спирачки. Що се обърна, бе? Ще го върши, сега няма да стигна. Добре. Аре, мрете! Yes! Много хора умряха. Анди, защо си такъв? Защо? Какво? Прецакани и всички. Трубо, колко човека помете със себе си? Много. 7-8. Не, не ме помете, аз тръгнах надолу избирачка. Ени се ме смля брутално. Гледаме ли след как ще умре? Сега ще видя. Няма да умирам аз. Дали? Да, навалява сте. Добре, трима сме. Мърки във въздуха. А, първи месец, by the way. Това във въздуха. Да, виждам, че е във въздуха. Аз опитвам да му направя нещо, ама... Аз не мисля, че това е от Алти Тавърне, той си десинк, но по принцип има брутален лак. Ох, мале. Айде. Излезе! Не, да направят аутхик на над 200 мс и да ги кихва всичките. Няма да има проблеми с сервера. Интересно. Над 200 мс и чао. Ма той да си викне точно от началото, той не от сега. Айде. Това е, защото има много пинг. Падна ли тоя? Падна. Да, падна. Едно в едно съм. Never good съм. Чувам, в Африка на някой търговец откраднал от там от... Маймуните, Wi-Fi. Се коннектил. Така, леко. Айде, обърни се, бе. Чакай, аз нямам контрол над колата. Там е проблема. Умря. Да, умря. Парай! Мачка, бе! Айде, пътувай! Айде. Удри! Оле-ле! Коя беше най-добрата тука? F.I.B. ли? Имаш кокет... Или радиуса? Или радиуса беше, или семинолет. Семинолет си взимам аз. А, да. И сега очаквам да ме приклеш от въгъла. Айде! С дебелото нещо ще сме. Чакай, почнахме ли? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, той тук е толкова лек, че направо живота му разказах. Бяло, сега ако мръж на бяло. Айде! Той е мъртъв. Умри! Умри! Ей, оцеля! Ето същия лазър, отново ме запуши там въгъл и не ми даде шанс. Ето си лазър, когато въгъл. Засними го няколко пъти. Лазър из... Power Gamer. Днес му напиша Power Ranger. Мали, този дик DMBG. Това беше на косъм. Този DMBG как го изхвърлих, просто не е истина. Shadow Fox, здрасти! Чакай да не се блъскаме. Здрасти. Ние сме allies. Кафяво. Не.
Леле, няколко пъти я и така оцелях. Вой 5 човека. Избих още 2. Че аз изпра сирените да не ме гледат. Е, сега ако пасе... Турбо е с бърза кола. Ама стека. Така, там се блъснаха май. Добре. Макар че на този десин много много лекото няма да Хайде, верде. Ама той топото е българин. Не забравяй. Това е малък тролер. Топ сика при това. Олеле, майко! Пасите. Това е шикарма. Така става, като иска да ме блъска. Добре, аз Турбо и Тофо. Аз съм най-тежък. Тие ще се блъснат. Йес! Няма ли да кажеш мачкай? Верно ли? Мачкай! Айде! Най-добрият полицай печели. Хупър! Хупърче на отбори. Анди, какъв отбор си? Какво? Кой отбор си? Червен. Ох, аз съм жълт. А, аз съм от червей. Аз съм жълт. И аз си имам пръсено векъл от фестивал бъси, добре? Аз The Festival и Shadow Fox и Turbo сме от жълтите. Перфектно. Анди, не беше ли червен? Не, жълт е. Айде, това нещо се кача. Ооо, поне знам, че ще тръгне към вас, това е добре. Добре, щупиха ми го! Това е добре, щом го щупиха. Така. Не, тук още става, тук още става. Оп. Пренаселено. Не искам съм тук като болния. Да умрем заедно. Турбо умря. Айде, жълти, мачкаме! Аз умрях. Йес! Замина. Не, прецакаме! Оле, мале. Аз се прецаках толкова много. Дано зареди докато дойде. О! Назад, моля ти се, не, зареди! Колко време? На колко време зарежда? Не, използвах го без дискъм! Айде, нагоре. Умирай! Няма! Умирай! Няма! Умираш! Ей, сега уби твоя обаче, уби твоя, да. Бягай! Чакай. Виж се колко си слаб, уби твоя. Защо скочи напред? Лека. Ако пак оцелеш, ти си по-голям лукер от мене, а добре, окей. Тега ще бутна със сянката. Въсе. Умри. Обратно стан, защо? Ай! Назад! Ти си по-голям лукер от мене, бе. Ай, иди пак. Не, тоя път ще скоча. Накрая, ще какво ми правиш? Ще видиш ти. Ай, заради! Е, сега ще умреш. Заради! Аз знам, ще видя. Не може! Не, той ме запуши. Скъл умря. Така. Или пък не, той не умря. Браво, скъл. Не, се трябва да останеш. Ама той ме запуши. Ама и той ретард, Бърсил Калинчев умря. Не! Никога! Ооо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 
спираш. А, това вече, скочи! Вече си заразен. Йес, пресака скъла, пресака скъла! Заразен си, Василе. И какво като? И какво като е си? Аз се вложа по перките, бе! Аз съм над нещата! Моля! Василето определено над нещата, виж го. Скачи, бе! Е, сега умря вече. Е, what? Ано бе, Василето си скочи. Седи сега. Йес! Седи не. Айде. Чибиела сега ще прецака. Чибиела ще умре. А ще го умре. Йес! Василето по-скоро прецака Чибиела. Без диска нямаше как. Йес, то се прецака! Ей, сега ще ти го боцна аз на тебе. Бутни го, бутни го. Той ще оцелее. Няма! Йес! Мачкай! Утри! Васе, слаб си, Васе, слаб си. Трябва да ти изпрата моята гледна точка на всичко това нещо и го сложиш на втори екран. Айде! Беше брутално. Често слеши се. Охо, бомби са свакшени! Не! Кенсър. Само донко, ако добре.
Остра, или... Hellfire. Hellfire. Какво се взимаше тук? Hellfire, Hellfire. Не знам, ама съм с Hellfire. Или... Hellfire! Аз не изневерявам. Въпросът е, това дето мига. Hellfire... Hellfire има някаква гега отзад. Не мога да я разкажа. А, тая гега, я си имам. Чакай, което ми напомня... Това е боди, нали така? Ей, така да направим. Абе, то пак ги сложи. Тът ти шиба ми. Еби, явно ще сме с тя. Аз не го потвърдих. Аз май го махнах. Не, отзад е. Как се запознаях с монстъра? Интересен въпрос. А, не. Това не го отговарям. Аз знам защо не го отговаряш. Сетих се защо. Защото знаете монстъра колко е токсик. И, о, трубе бомба. Леле, тоа Митко, какво го направихте, бе? Я бебе от тук, бе. Искаш и ми разкажи. Айде, скъба, взе бомбата. Не. А той не ме докосна. Ой. Тие ми шибаният си. Чакайте, внимавайте. Ох. Ай, стига, бе. Тази карта е малка. Бум. Тие коли е отвратително. О, хора, ще го Лазърчо. Мале. Давайте си. Тук е пренаселено. И то много пренаселено. Малко чал си. Мърдайте. Турбо умря ли? Ау. Предпочитам да го отговарям на този въпрос. Добре, интересно. Няма да игра! Няма да игра! Болния го наказвам. И не ме докосна. Отново. Ще си откажем ембо. Така, нали знаете какво правим, когато умреме? Аре, дръж, бе! Не! Спектейтвам за сил. Турбо! Много да умреш веднага. Тос пък. Как ще тайно как се запознах с монстъра? Чакай, после, че трябва да кътвам всичко. Пазете се, минавам! Не, бе. Точно ми избута бомбата. Скъл! И какво? Аз нищо мога да направя. Чай, дължи гърда под мен! Ох, къде ще ме удариш, Роди Микет. Да, бягай, пич. Не бе... Бягай, прав си. Да. Давай, карай се гасил, давай, газ. Брат, може ли да не се удрят всички в мен? Тъпло е. Добре, поизчистиха се малко хората. Вече има къде да се движим и да дишаме. Умри. Да, браво. Браво, че си. Да не кажа. Донкава се. Много да не го настигнеш обаче. Няма да го настигнеш, ес. Няма да игра. Ти не го пипна. Тябе, успях ти. Докосна го абсолютно. Правиш чешките, той е атарк. Поема демич. Това си напрегнатите моменти, значи. А там бомбите се сблъскаха. А да карай с 200 надясно. Давай, по-бързо надясно, по-бързо. Айде. Там ще умрат трима май. Да, очистиха ги. Две бомби, една до друга. Аз за оцеляване вече. Не, Нонторов! А не, това не е той. Рип. Гледай го пато, бе! Кво стана? Кво стана? Защо не ми я даде? Защо не ми я даде? Аз очаквах да я получа! Трябва ще да я получиш. Не, защо го завъртя? Той ми да пръстеля буквално като каризма. Да, знам! What? Пръстери пси. Как го пропуснаха? Я така бързия в съд. Имаше един че бързо казах. И само удараха бомбата. Не. Стега, умираш, то ще те настигне без проблем. Ще те настигне без проблем. Давай. Риба се. Добре. Сега умираш от този бой. Е, само умре. Майка му, защо се завъртя колата, бе? О, поднесе. Спечелих едно, спечелих второ, спечелих трето. И бомб рънъра направо ми откъсна главата. За жалост, колата ми се завъртя накрая много гадно
и не успях да се измъкна. Надявам се обаче епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също канин към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!